Дядо ти дейва. Добре? Напри се малко! Не дей да обичаш, дядо! Ай, напри се Аз малко. обичам. Дядо! Нямаш, дядо, аз какво да направя, а? Сега ще каже, Чичо ти дейва. Аз нямам Чичо. Аз той имам. И аз имам. Войчо имам война. И аз. Баба, дядо. Ей, съжалявам, не мога да те купя и пак нямам за да те. Следващото какво е? Баба, Чичо, Леля, Война, какво? Ако искаш, кажи стига! Стига, дейва! Тигъра дейва. Кара уникални Вече. снимките. Кое? Уникални снимки. Хубава слава. Аз няма да го такова. Не, чакай. Дори падна! Тигъра дейва. Чай бе, тигъра и трябва да се заснеме. Бома! Дори! И тя е с обувки вкъщи. Не знам защо. Айде, чао. Що там пич?